Quand on tue un nationaliste, on ne lui enlève pas la vie. On le transforme en symbole de la lutte éternelle. On inscrit son nom au panthéon des héros tombés. Toute l'Europe prendra conscience de l'esclavage sur lequel elle se trouve actuellement. Nous, les Bulgares, nous nous tenons épaule contre épaule avec nos camarades français et nous ne permettrons pas que la dictature rouge détruise le peuple français, le continent européen et les valeurs chrétiennes traditionnelles. Le terrorisme d'extrême gauche progresse de plus en plus, tandis que les dirigeants européens et les forces de l'ordre non seulement l'ignorent, mais continuent à poursuivre avec acharnement les nationalistes qui sont toujours considérés comme les plus dangereux pour les valeurs démocratiques et la sécurité de la société. Alors que dans le nord de l'Italie, des anarchistes et des antifascistes font exploser des voies ferrées et frappent des policiers, qu'en France on tue des jeunes patriotes et que l'on persécute des femmes innocentes, les forces de l'ordre arrêtent et surveillent les nationalistes. Alors qu'en Bulgarie, on interdit des événements comme la Loukov March, en mémoire du général Hristo Loukov, assassiné par des terroristes communistes, tout en protégeant les antifascistes et en veillant à ce que leurs manifestations se déroulent sans accroc. Bien que séparés par des milliers de kilomètres, nous, les nationalistes bulgares, sommes par la pensée aux côtés de nos camarades français et de la famille de Quentin. Vendredi, avec nos camarades allemands, nous avons mené une action rapide devant notre siège. Samedi, lors de l'événement le plus important du calendrier nationaliste en Bulgarie, la Loukov March, nous avons parlé de Quentin, tragiquement assassiné, et nous avons appelé la société et les forces de l'ordre à prendre conscience de la situation. Една трагична вест, трагична за цяла Европа. Един от нашите френски съратници, Кантен, бе убит преди 2 дни в Лион, линчуван на улицата от 40 антифашиста терористи. Женската организация Колектив Немези провеждаше протест срещу крайно лява евродепутатка от сирийски произход, чието име няма да споменавам. И на този протест бяха осигурени 15 националиста от французите, които да осигурят безопасността на тези момичета. Антифашистските терористи от Жан Гар нападнаха едновременно и двете групи, много по-числени, отколкото националистите. Кантен беше заловен, бит. Целели са да го убият с ритници в малкия му за главата и го оставят чак когато изпада в безсъзнание. В тази ситуация е закаран и в болницата, в спешното отделение, като е въведен в изкуствена кома и изпада в мозъчна смърт. Обръщам се към силите на реда, които вчера, след като ние направихме акция в памет на нашия съратник, нахлуха в нашия щаб без разрешение, без да отговарят на нашите въпроси. Хората в синьо и цивилно облекло, които са тук сред нас, осъзнавате ли ситуацията, в която се намирате? Получили сте заповеди от онези, които работят само за себе си, не за България. Те ви смятат за полезни, но лесно заменими пешки. Настройват ви срещу нас, националистите, които са уж заплаха за обществото. Същевременно ви пращат да рискувате животите си в опасни квартали с опасни хора от далечната Шир, които същевременно нямате право да премахват от страната, защото са под протекцията на същите тези, които ви пращат там. Пазите крайно левите, които сами искат да унищожат цялата ви институция и да затворят затвора повечето от вас. Не можете да реагирате, когато политически групи, зад които стоят неприятелски световни сили, ви нападат най-безпардонно. Но отново ние сме онези, които се разглеждат като най-опасните за демократическите ценности и сигурността на обществото. В Северна Италия преди няколко седмици анархисти и антифашисти взривиха 2 ЖП линии и в своите протести горделиво започнаха да пребиват полицаи
които опитваха да запазят реда. Във Франция антифашистите, които убиха най-позорно нашия съратник, не само, че не бяха преследвани, не. Знае се кой е предводителят им. И той е не случайен. Секретар на един от депутатите в парламента получава месечна заплата от 7500 евро, за да убива националисти. И тези хора не се преследват от силите на реда. Не. Всъщност, нашите националисти, съратници във Франция в момента дори трудно могат да излязат от къщите си, защото пред тях е пълно с полицейски бусове, пред щабовете им. Ето отново стигаме до тази ситуация. Но именно тя трябва да е ясна не само за силите на реда, тя трябва да е ясна за цялото общество. Нека покажем още веднъж на силите на реда, на тези, които дават заповедите, на българското правителство, на френското правителство, на италианското, на цяло правителствата в цяла Европа, че ние не сме хора, които могат да бъдат прегазени лесно. И когато убият един от нашите, независимо дали ще е преди много години, като един от най-големите герои, генерал Христо Луков, или ще е просто поредният активист някъде в Европа, ние почитаме неговата памет, душата му, делото му остават за вечни времена и те се записват в пантеона на общоевропейския национализъм. Anti-fascist terror kills a pure guy from France, a young guy that lives for the national movement, for the national idea, for the national of France, because Europe is dying, because the Western civilization is dying. That is the reason why he's obsessed with the national idea. This young guy, Quentin, dies because 14 anti-fascists, left wings, killed him, attacked him, smashed his face, smashed his head with a rude act of violence. This is the reason why we stand here. This is the reason why we fight for Europe, for our nations, for the freedom of Europe, for the freedom of our people, for our own countries. That means we stay together for the whole Europe nations, for our own nations, for every nation in Europe to want the freedom of our countries. That means we stay together, and that's the reason why we show today here in Sofia, in front of the French building, solidarity to everyone, to every French nationalist. Dimanche, avec nos camarades allemands, italiens et suédois, nous avons organisé une action devant l'ambassade de France et l'Institut français en Bulgarie, célèbre pour ses actions d'extrême gauche dans la capitale, afin de montrer aux diplomates et aux dirigeants européens que la mort de l'un de nos camarades, où que ce soit en Europe, éveillera le mécontentement massif et l'entraide fraternelle de tous les nationalistes européens.